как и защо да загряваме. Загрявката е неизменна част от качествената тренировка. Много често трениращите я пропускат и по този начин не се възползват на 100% от потенциала си за тренировка. Кардиореспираторната система не е подготвена за предстоящата работа и тялото ви се пресича. Кръвоносните съдове не са отворени и мускулатурата не може да бъде снабдявана качествено с кръв. Мислите си, че тренирате, а реално използвате половината си тренировка от основната част за загрявка. Тренирайте умно и загрявайте, защото загрявката ни помага да се предпазим от контузии и всеки трениращ иска да стане по-добър, по-силен и по-можещ, а не обратно. Това, което ще ви покажа, е елементарна загрявка за цяло тяло и не е най-великата такава, а просто нещо обикновено, което почти всеки може да направи. Успех!